Истории, които не започват с раждане, а с загуба. Не с първи дъх, а с последния. Не с плач, а с тишина, толкова гъста, че задушава. Това семейство не бе от щастливите. Да, бяха заможни, уважавани. Имената им се произнасяха с леко наведен поглед, а вратите се отваряха по-бързо, когато ги видяха да идват. Имаха земя, имаха къща с дебели стени, в които ехото умираше бавно. Имаха семейна гробница от сив камък, вкопана дълбоко в хълма над града, с няколко статуи, покрити с мъх и лишеи, чието лица времето бе изяло до безизразна скръб. А за тежките врати от ковано желязо стояха там, положени отдавна предците им. Единствено времето не им принадлежеше. То се държеше с тях като с гости, а не като с господари, каквито са онези, които вярват, че всичко може да бъде купено. Едно е ясно. Богатството води със себе си отношение, но също така и завист. Парите не могат да купят всичко, особено животи. Дали някой им завидя или просто светът си взе дължимото, никой не разбра. Детето им, момче на 3 години, започна да гасне, както гаснат свещи, оставени на течение. Болестта не дойде с гръм, дойде тихо. Първо умора, после отказ от храна, после поглед, който сякаш започна да гледа през хората, а не към тях. Очите му потъмняха. Дъхът му стана плитък, накъсан. Сякаш всяко вдишване беше усилие, а не инстинкт. Кожата му изтъня, побеля. Стана почти прозрачна. Изглеждаше крехко и леко, сякаш не принадлежеше напълно на този свят, а беше само временно задържан тук. Майката коленичеше до леглото му и броеше всяко вдишване, сякаш числата можеха да го задържат. Бащата стоеше прав, неподвижен и усещаше как тишината между тях се удължава, разтяга се, превръща се в нещо живо и враждебно. Една сутрин детето просто не се събуди. Нямаше последен вик, нямаше драматичен край, само студ. Погребаха го в семейната гробница, увит в лен с малка дървена играчка в ръцете. Конче, изтъркано от допир. Камъкът беше затворен. Свещите догорели. Плачът останал вътре, заключен заедно с него. Месец по-късно, когато шокът се превърна в тъпа, постоянна болка, а мълчанието вече тежеше повече от скръбта, някой прошепне на майката една история. Не име, не адрес, само легенда. Че някъде, далеч от картите и паметта, съществува майстор на кукли. Не занаятчия, не артист, майстор. Че той не създава играчки, а отражения. Че не приема пари, приема болка. Че хората, които го намират, го правят чрез други хора, които познават хора, които никога не казват откъде знаят. Историята беше разказана като нещо срамно, като грях, който не се изговаря на глас. Снимка, черно-бяла, пълно описание, всяка гънка на кожата. Начинът, по който детето накланя глава, когато заспива. Как пръстите му се свиват в сън. Мирисът му след баня. Въпреки слуховете, към този пакет те добавиха щедро възнаграждение. Повече като надежда, отколкото като плащане. След това нищо. Нито писмо, нито знак, нито обещание. Година мина. Болката се превърна в тиха, отровна рутина. В нещо, с което се живее, както се живее с хронична болест, без надежда за излекуване, само с навик. И точно когато родителите приеха, че са били излъгани от собственото си отчаяние, без звук,
Без предизвестие, кутия се появи пред вратата. Тежка, запечатана, без име, без куриер, без бележка, без следи в снега. Вътре кукла, не копие, не подобие, а досущ детето им. Същата кожа, същата мекота, същото тегло. Когато майката я докосна, усети телесна топлина, не от стаята, а от нещо вътрешно. Когато я прегърна, куклата не беше студена. Тя беше чакаща и сякаш реагираше на допира. Тази нощ родителите спаха с нея между тях. Къщата започна да се променя почти незабележимо. Не с шум, не с внезапен ужас, а с дребни отклонения, които разумът първо отхвърля. Играчка преместена на милиметри. Стол леко изтеглен от масата. Вратата на детската стая открехната, въпреки че никой не я бе отварял. През нощта се чуваха леки стъпки по коридора. Не тежки, не тромави. Стъпки, които не оставят следи. Скърцане точно пред детската стая, винаги в един и същи час, между 3 и 4 сутринта, когато тялото е най-беззащитно, а умът най-отворен. Завесите се люлееха без вятър. Стените понякога отекваха от тихо почукване отвътре, сякаш някой проверяваше дебелината им. Сякаш някой търсеше къде е най-слабото място. Майката започна да се буди с усещането, че някой стои до леглото й, че някой диша тихо, не тежко, детско. Тя започна да говори с куклата, не на глас, а на онзи шепот, който не е предназначен за слуха. Шепот, който минава директно през кожата. Разказваше и за сънища, за вина, за това, че не е успяла да го спаси. И куклата слушаше. Това се повтаряше ежедневно. Къщата вече не беше празна. Една сутрин бащата я намери мъртва. Тялото й лежеше в леглото, усукано в неестествена поза. Лицето й беше застинало в ужас, който не приличаше на човешки. Очите й бяха отворени, но не гледаха нищо от този свят. До нея лежеше куклата, чиста, неподвижна, с длани, които все още бяха леко топли. Когато положиха майката в семейната гробница и отвориха каменния саркофаг, въздухът вътре беше различен. Не просто застоял, а нарушен. Камъкът на детето беше разместен. Не счупен, не разбит. Разместен. Ковчегът отворен. Вътре нищо. Същата нощ куклата изчезна. На другия ден я намериха в църквата. Свещеникът, който година по-рано бе опял детето, лежеше пред олтара. Тялото му беше изкривено, сякаш се е опитал да избяга от собствената си сянка. Очите му бяха изгорени отвътре, напукани въглени, застинали в орбитите, черни и бездънни. До него куклата. Очите й светеха с тъмен, червен от блясък. От устата й капеше гъста восъчна течност. Топла, бяла. Тя се стичаше по расото на свещеника и се втвърдяваше на пода като застинал плач. Църквата миришеше на изгоряло. Куклата беше прибрана като доказателство и предадена на криминолог. Човек, който преди това бе реставратор. Човек на разума, на материята, на фактите. Той я разглеждаше с възхита, почти с благоговение. Нямаше шевове, нямаше следи от лепило. Кожата беше кожа. Това е послание, каза той. Има убиец и той иска да бъде видян. Същата нощ намериха и него. Седнал на бюрото си. Очите
изцъклени, втренчени в нищото. До ръката му лист хартия. Надраскано с молив толкова силно, че хартията беше издълбана. Никога няма да разбереш. Куклата отново я нямаше. Бащата я намери дни по-късно в гробницата. Стоеше изправена на мястото на детето. Той я положи там окончателно, зад витрина от бронирано стъкло. Да бъде наблюдавана, да не изчезва повече, да не се връща. Но дори там понякога се чуваше нещо. Леко туптене, не като часовник, а като сърце, което още не е решило дали да спре. Бащата започна да търси други и ги намери. Семейства, богати, отчаяни. Същите кутии, същите кукли, същата празнота в гробовете. Тогава истината изплува. Майсторът на кукли не създава, той възстановява. Той вади телата, всяко едно. Запазва плътта с отвара, която никой не може да възпроизведе. Костите вътре, кожата жива. А когато куклата е завършена, духът се връща. Не за утеха, не за любов, а за отмъщение. Никой не знае колко точно кукли е създал майсторът. Никой не знае колко още чакат. Знае се само едно. Ако някъде видиш кукла, която е топла на допир, не я прегръщай, не бягай. Тя вече знае кой си и знае, че следващите ръце, които ще я държат, са твоите.